Снимай. Ось там го изрези. Но, Никито го да прави. Да. Тръж. Тя дай да зад. Дай напред. Кой ми звъни? Светчето. Кажеш, душица, Да, и то снима. телефона ми на сервис. Какъв ми е телефона? Nokia Express Music 5530. Туди! Добре, чакай, айде малко да говорим, защото звиките в мен снима клипа. Да, снимаме клипове. Вики. Така, сега. Гавър с яката камера. Как съм бадас. Ма така е размазан, нали? Фак.